В момента гледате ваденето на големия клен. Ще е бавно това вадене, но не бързаме. Така. Колегата вече е във водата. Няма търпение. Няма кипче. Няма кипче, да. Кипчето е за беловар, колкото и странно да звучи. Уморен е рибока, но още може. Само да не го изпуснем, ще е резил. Ето го, приближава се. Опитва се да се отскубне от съдбата си, но няма как. Тигана е нагрят. Не стива майче. Ще има си идея. Нека се изтощи. Ние не бързо. Не, добре. Ще избег. Не? Как ще избег? Това как пуска аванс. Чули аванс? Ще му дам аз един аванс тигана. На парчета. Стига с тия позитивни. Втора серия. Мисля, че вече няма малотири. Не е шаран, както каза Станко. Да, полегна. И това беше. Ами, колеги, някой път и ние ловиме. Колкото и да изглежда странно, моля да спрем този клип и да откачим звяра. Това беше и от мен. Лек ден!